Привет на всички! Този път минавам да ви покажа едно малко по-различно видео и колко съм ненормална всъщност. Така, искам да ви покажа каква колекция си имам. Дадох сума ти пари за яйца на Kinder. На всичкото отгоре един приятел от Германия ми изпрати още 20 яйца, които сега искам да отворя с вас. Защото вътре всъщност има Funko Pop, играчка на Stranger Things. Аз съм огромен фен на Stranger Things, ако не се е забелязало вече. Буквално за 30 години не съм яла толкова много яйца, колкото изядох за последните, да кажем, 2 месеца. Скандална тениска, впрочем. Много див фен. Да. Искам да ги отворя тия яйца с вас, защото аз до момента отворих наистина страшно много вече. Ето тук съм си насъбрала в тия 2 кутии. Те си бяха на цели кутийки, да. Съм си насъбрала тези, които ми се повтарят. Имам страшно много повторки, разбира се. И тук съм си събрала и тези, които са ми по единична бройка. В колекцията има общо 24 фигурки за събиране, от които 24 фигурки на мен ми липсват 3. Да. Но една от най-редките фигурки имам, при това имам 2 пъти. Здравей, Уил, за всеки един, който го търси. По-късно ще обясня, че всъщност ще ги пускам в OLX тия яйца и играчките им, защото нямам какво друго да правя, примерно 100 играчки, но да. Преминавам направо към отварянето, защото честно ви казвам, нямам търпение. Значи, получих ги преди 2 часа някъде и от тогава насам искам просто да ги отворя. Нищо друго не искам в този живот. Ще забързам реално, за да може хем да не ви шумя. Ще го мютна, сигурно ще сложа музичка след първото, след като ви покажа как изглеждат. Ето ги. Искам да ви кажа нещо много важно. Това представляват яйцата, Kinder Joy. Вътре има много хубав шоколад. Искам да ви кажа нещо много важно, че всъщност имат код. Ето го. Ето тук, на тази половина има код тук. И на другата половина кода е ей тук отдолу. Реално. Но имайте предвид, че каквото и да намерих в интернет, не върши работа на 100%. В смисъл такъв, някои яйца отговарят на кода си, нали, играчката, която трябва да има вътре, но други не. Защото на един и същи код има реално няколко играчки. За България пък са съвсем друг код, много зависи от кой магазин ги купите и то става просто много страшно положението, тъй че хем ви казвам, че има код, хем не му се доверявайте на 100%, защото мен лично едно единствено от толкова много кодове, които пробвах, само едно единствено успя да ми се падне същото. Отварям само първото яйце набързо. Никога не е бързо. Голямо мъчение. Отварям само първото яйце така набързо с звук пред вас, за да мога да ви покажа всъщност играчката. Как идва, ми е мисълта, защото вие сглобени вече ги видяхте. Хора, какъв е шанса първото яйце, което отворих, да е точно тая играчка, която ви казах, че е една от 3, които ми липсва. Ей, Градев, жив и здрав, просто и ти, и жена ти, и детето, и всички около тебе. Вижте ги как изглеждат. Сладурчета, как и ми сладки. Добре, аз за начало съм доволна. Да, това мога да ви кажа. Трябва да измисля къде да си ги трупам тия яйца всъщност до мен, защото доста ще натрупам опаковки. Продължавам си с отварянето. Забързвам го леко, за да не става 150 минути клипа и ще се включа след малко. Повторки. Нищо важното е, че напреднахме супер много, защото към момента ми липсват само 2 фигурки от 24 хора. Едната е на Уил, който е нормалната му версия, а другата, която ми липсва, е обърнатия Стив от Upside Down, който буквално всяка втора обява в OLX го има, а аз го нямам. Да, продължаваме.
Искам да ви кажа, че тази ми се е падала само веднъж. В смисъл, тя даже не ми се е падала. Аз я закупих от OLX и даже си я купих 2 пъти. В смисъл 2 бройки, защото бяха на добра цена, да кажем, че я продаваха доста по-скъпо. Реших да си я взема 2 пъти. И сега имам 3-ти път, но ми се пада за първи път на мен от яйце. Момент. Yes, най-накрая ми се падна скапания Стив. Чакайте. Събери се. Ето го. Разгеле. Значи 100 яйца отворих докато ми се падне. 100 яйца. Всеки втори човек го има. И какво стана сега? Единственият, който ми липсва е фигурката, която, извинявам се, просто толкова се вълнувам, че единствената фигурка, която ми липсва е Уил. Половината свята търси тази фигурка. Успех да ми се падне на мене, не вярвам, че късмета ми е толкова голям, имам още 7 яйца, да видим. Последното яйце. Не, че имам големи надежди, ама да видим. То път, че пробвам да го отворя наобратно, защото, както сигурно забелязвате, макар и от забързаните ми физиономии, си изпотроших пръстите. Много трудно се отварят яйца по някаква причина. Не мога. Хора, вече ужас. И гати яйцата. Това, ако дете тръгне да си го отваря, не знам. Само на мен не ми е трудно. Ами не. Отново ми се падна обърнатата Робин. Няма никакво значение. Искам да ви кажа, че аз съм си супер доволна, защото търсех 3 фигурки и ми се паднаха 2 от тях. Окей съм си, много са сладки. Гледам, че той въпросния господинчо Уил започват да го пускат в OLX вече. Смисъл, до сега въобще го нямаше, то никой не може да го намери. Явно почнаха да го пускат по яйцата и се намира на най-малко цена от 50 лева. Един го беше пуснал за 180, после го намали на 150, след това на 100. В смисъл, те разбирам, нали, че е най-рядката фигурка, ама те искат буквално да си избият всички дадени пари от едно нещо, което е, да, българска работа, но както и да е, живи и здрави. Ами, това бяха моите яйца. Тук е момента да вметна, че всички повтарящи се фигурки, които имам, а те, вярвайте ми, са страшно много, ще ги пусна да се продават в OLX. Нещо друго интересно, което мога да вметна е, че всъщност аз чакам да ми стане готова, имам поръчана да ми направят. Чакам да ми стане готова една поставка за всички тия фигурки. Може да ви прекача тук някъде снимка да видите как изглежда. И да, ще ги наредя и буквално ще ми липсва един единствен човечец, ама търсим го. Ако някой случайно го има повтарящ се и да го продава на някакви нормални пари, може да ми пише, макар че жестоко се съмнявам. Да. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Имайте предвид, че следващото ще бъде пак свързано с Stranger Things фигурки, защото съм си поръчала, жив и здрав да ми е Ванката, съм си поръчала Funko BT Pop. Една къща, която е направо обърнатата с нормалния свят. Още BT Pop фигурки към нея ще прикача, въобще. Ще направя Stranger Things лудница, хора, да. Много ми беше приятно. Виждаме се в следващото видео.